нападение през синия вир. Стрелбата победила и прозорците на манастира. Ранени и убити са много турски войници и юзбашията. Битката постепенно върви. Като използват за това да вадят гряното чорбаджи. Българин се подкрепено на пръчката знаме сцепена на върха на две, приближава към манастирските стени и спор. Излизат двама четници, като единият е с лице към турците, а другият води парламентьора в манастира. Писмото пише: Господиновци в манастира Свети Архангел. Днес дойде от Търново пашата, Табро войска и Агъса Халим ага, който ни заповяда да ви напишем настоящето на български, защото може да не знаете турски. Заповядва ви се от страна на правителството да се предадете, като сложите оръжието си долу и излезете из манастира. След това пратеникът излиза съпроводен до мостчето от двама четници и тръгва към позицията на турците. Там пашата разтваря отговорът и започва да чете. Господа, ние не сме излезли да убиваме, опираме и разбойничестваме. Тихо и мирно излязохме из домовете си и потеглихме се в Балкана да дирим свободата си и човешки живот. Когато влязохме в манастира си, не питахме ни Алито, ни Салито, ни Ахмеда, ни Хасана, но истинна в Бога, който е с нас, е против нас. Затова кога ще излезем само ние и Бог знае. През това време не гръмва нито една пушка. Ден 4, 2 май. Турци без оръжие слизат, за да приберат убитите и ранените черкези и башибозуци. Скриват ги от погледа на публиката. После те отново вземат участие в битката. След като ранените и убитите да се извихре отново. Турците отново нападат без ред, ожесточени. Срещу организацията се поднива на четниците на Бог Харитон. На четвъртия ден, възданника Тодор Генчев се на която Бог Харитон и Бог Харитон оправят вишенци. В този момент някой извиква Радиха войводата. За секундни громна тишина в манастира. Четниците спират стрелбата. Взривът съкрушително подействал на всички обитатели на манастира. Любимият войвода, който само преди няколко часа ходил между момчетата да ги опътва и да пълни сърцата им със смелост, сега стоял до тях без зрение, без сили, прекарвал ужасни минути в тежки телесни и душевни мъки. Четниците бързо се съвземат и провъзгласяват. Ето какво казва в своята реч Пармаков. Братя, велика е нашата загуба. Нашият любим войвода и мил наставник отец Харитон почти вече не е между нас. Моята скръб е неизразима. Знам и за вашата. Дългът ми зове на работа.
Дългът ни зове на много работа. Вие ме избирате да заместя досегашния наш войвода. Благодаря ви, братя, за честа. Аз се приемам. Стига сълзи, стига плач. Нека продължим борбата. Нека отвоим нашата решителност и кораж. Братя, ние сме затворени в тая света обител. Ние сме заобиколени от турска войска и бушебозуци. Но що може да ни плаши? Смъртта ли? Но кой не е умрял? Има ли по-голяма радост да умрем за свободата на Отечеството? Мои предани и верни другари, свят е нашия дълг. Нека сложим кости под това свято знаме. Да живее България и целият български народ. Смърт на нашия тирани! Въодушевени от казаното, въстаниците бързо вземат места срещу врага и боят продължава с пълна сила. Боят пламва. Ден пети. Предишната случка с поп Харитон, поп Гаврил и Тодор Генчев повлиява обезръчително от треска. Пая на паду. Появява се Фазла Паша на Конго. Разглежда позициите с бинокъл. Разпорежда да се извадят напред оръдията и изпраща парламентьор при четниците. Има затихваща стрелба от манастира. Отново отиват чорбачи и турски пращи. Ултиматум за предаване. Комити, послушайте моите думи и се предайте, защото няма да мине много време, когато манастирът ще бъде превърнат на прах и пепел. Не може да пада. Ще изчакам с белите ризи това да го снимам. Това трябва. В ултиматума пише, че всички ще бъдат в неговите ръце. Де, сега ще стане страшно вече. Яко. В този момент се появява парламентьора с отговор до Пашата. Ще му го поднесе Сметан. В отговора пише: Паша, ние искаме от правителството да ни признае правата като народ и докато не стане това, живи няма да се предадем в мъченическите ви ръце. Ние сме решили да мрем и ще запазим клетвата си. А вие ще бъдете отговорни пред Европа за... Обезумели кървяса ни, казали на тъгани, война първи и кътен от екиди смях, 3000 души се приближава стените на границите на манастир. След тази 4 милиона редовно се оставили начало с Фазла Паша. Около манастира почервенява хора, но най-зловещ е черният цвят на дола на двете оръдия, които са насочени срещу манастирските войни. Фазла Паша крещи, предлага на въстаниците да се предадат. Башибозуцът се облизва преглъщането с плюмата, отделила се от предчувствието за кървава сеч. Въстанниците са гладни, уморени и ранени.
Особено тежко е ранен и водачът им Поп Харитон. Възла Паша. Смърт и разруха. Стават по-игриви. Зазвучава тежко мъжко хоро. Мъжете се вличат курките и остават по бели ризи. И излизат от манастира. Пред тях вървят трима с пушки, които привлякват и ги пазят. На смърт и на сватба българинът тръгва с бяла риза. Хващат се за раменете и играят за последно пред очите на своите палачи. Турците ги гледат с почуда. Възла Паша излиза, слага бинокъла и също пита: какво са решили георите? Обикаля и вика: бай-бай. Ден последен, 9 петък, 7 май 1876 година. Рано сутринта тъмни облаци покривали тесния манастирски кръгозор. Денят бил мрачен и студен. Редовната турска войска, три групи въставници с револвери, ятагани и правят три лъчи. Те са окръжени по укрепния стул. От всяка по един път, който покрива осадата, и бяга в гората. Другите забиват тревожно и камбаната. И тогава тръгват патрулите. Начало с тях е Пармак, който ставя револвер в ръце, викайки мощно ура по лицетата напред. Завързва се ръкопатен бой. Ремонният вик на Пармак се носил на всички въстаници. Изведнъж плъкнал, за да не се чуе вече и след мощчето на смъртта си, заедно с 80 души. Бачовил малко групачетници пробива обсадата и се укриват, подпомогнати от падналия стрел. Преди последния штурм на окръжените въстаници, трима въстаници изнасят Поп Харитон до края на моста, където са обградени и са сечени. Няколко въстаници, водени от Тодор Лефтеров, вдигнали бяло знаме, правят опит да се предадат. Възла Паша ги оставя да се приближат, после дава заповед да ги разстрелят и да секат на парчета. Частите от техните тела били окачени по дърветата наоколо. Лъживо зубите в манастира и подлага на сеч останалите живи и ранени. Тук намира смъртта си Поп Харитон, ранените въстаници, калугирите, майката на отец Пахомий и целият манастир след техния штурм е обвит пушек. От него излизат турци, натоварени с черги, котли, църковна утвар и много плячка. Легендарна остава битката при Драновския манастир на четата на Поп Харитон и бачо Киро Петров с 10 000-ната войска на Възла Паша. Поп Харитон за